Здравейте хора! Днес в това видео ще правим гривни. Следващото видео ще бъде на моята чисто нова туалетка, дето ми я дадоха за рождения ден. И сега нека да започваме. И хора, вече почваме като малко оператор да го отворим. Сега ето е гривната. Сега трябва да направим. Трябва и този път аз знам това как се отваря. Супер, знам, хитра съм. Нека да започваме да слагаме неща. Първото нещо, което ще сложа е тая много сладка лапичка. Много сладка лапичка. Следващото нещо, което ще сложим е М. Не знам ли е точно е М, но може да сложим и Д. Нека Д. Нека да слагаме. За малко да не падне лапичката. Слагаме я. То не става. Няма да слагаме букви. Сега ще сложим тая много сладка панделка. И нека да слагаме. Вижте колко сладко стана. Така ще сложим това сърчице, което изобщо не знам какво пише на него, ако вие видите. Сега слагам и него. Аз го сложих наобратно. Сега ще сложа ауч, не мога да го свадя. Тази деталинка ще стане много сладко. Мисля да сложим и това, като е сладко меченце. И сега ще сложа още едно последно. Прекалено много. Ето гривничката. Тя вече е готова. Сега може да отворим и това и да го мушнем. И да знаем как се затваря. И ето сладката гривничка. И хора, ако ви е харесало това видео, абонирайте се за канала и от мен чао!